Здравейте, хора от YouTube! Аз съм Everts.bg и днес снимаме в PvP Just PvP с Furious Destroyer, Демек 108. Така е. Това ни е хоума, който го наричаме Headshop, там тук си продаваме главите. Така да изясним за новия сервер, това е новия сервер на Just. Ти не може да снимам в него? В стария, да. И да, това е новия сервер на Just, където също съм OP-админ, а това е Furious Destroyer. Кой има сервер на GM0, бе? GM0? Има сложи на GM0. Уе, идва крипър в къщата! Сега ще го... Запиня сам с enchant. Така. И общо взето, тук си правим нещица. Значи ларповете не са доста, но просто ние ще правим повече ларпове. Сега ще ви покажа ларповете. Първият ларп е да роб пати. Ларпове, я дай да видим. Това е ларп дроп парти, има ендърмени, защото е в енда. Честовете не са пълни, ами просто ще ги напълним, когато има доста хора. По принцип трябва да са пълни, но сега не са. Добре, ето да разгледате малко. Не съм маднали като хелпър. Добре, сега отиваме на LARP End. Има. LARP End е все едно PvP нещо такова. Да огледаме спауна. След това ще огледаме целия LARP. Тук има лава, такива неща. Ето го Furious. С enchant материалите има флай. Дори не знам който е, ама... Който е, бе? Който е, бе? Ще оставя там на спокойствие. Ела ми тук. Измъкнах се. Къде се? Шкилна ендърмените заради тебе. Килнах един. И ми даде и вече инвентара ми е пълнен с ендърмени. Добре, отиваме на LARP ранг. Ваймата, виж ми инвентара, вече. Това е LARP ранг. Сега ще ви чета тук неща. Тук са хелперите и чат хелперите, не знам защо не са написали Furious. Тук значи започваме от Owners, Co-Owners, Head Admin. Owner Just, Owner Tiago 2000, Co-Owner Flashline BG, Co-Owner Gamer Live BG, Head Admin Dido BG. Админи, модерейтори и билдери. Админ Damage 16, админ Everts, билдер Данчо. Кото и бе. Хелпър, чат хелпър, нищо. Тук ранкове, които да купите. Ранг Donator, 50 000, ранг мод. Колко? 200 000. Мато, виж ми инвентаря с какво е пълен вече. Инфси. Лада. Килнах един ендърмен. И ами дай този сорт. И същата броня. Чакай да ти ги дам, чакай да ти ги дам. Оп, не заисках, сори. Чакай, аз ще я копирам. Имече. Може да се направиш с команда, бе, човек.
Може да се направиш с команда. Не знам как е командата. Натисна гъба, нали? Да, добре да видим Warp Rules. Това е последния Warp, който има. Rules без хак, jail 7 дена. Rules без обиждане на онора 1 ден. Без флай, ГМ на ивент, само главни, бан 4 дена. Rules без мод, бан permissions, т.е. повече Rules, Skype, Moral 1. Happy birthday to Just. Вчера му беше рождения ден. Марто, написах, че искам кирки с гиф в командата и то ми даде 64 кирки. Виж ми да бъде. Пакнати кирки ми дава. NFC. Ще смеши. 62. Аз взех две такова защото ми трябва най-без да се сложих и вече се такава кирка с... Ок, това беше последния ларп, така малко да се поразвихрим и да пъхнем. Тъпъм навец. Какви фарверки щам бе? Зубята ми пева. Зубята пеле. Къде си, бе? Абе, сега мятам пеле. Ай, стига, лагваме от теб, ай. Дай на мен лагна. И сега. Уи, пева. Пирамиди. Вой, потопа под водата и то ми дава, че ми е бяло. Дай на мен. Защото ми става броня, ли? Поне не може да се отдавим. Перли. Ай, стига, бе, лай на холма. С тия ендърперли. Мато, нали по-дъртено нещо? Кое? Има още едно дъртено нещо. Браво. Ари, ла на холма. Искам да го махна той дъртено нещо. То да не е на готвата. Да го махна, защото го да бъде. То колко е високо той чудо, бе. Значи по-високо от твоето. Не. Мисля, това е твоето нещо и не съм го махнал. Сега може да полагне, защото ще махам работи. Сет 0. Се. Полагне. Махна. То беше точно над холма, бе, човек. Той нещо беше точно над холма. Или так се работите. Що ме тъпат от тебе, като аз вече имам... Като аз вече имам холма.
Survival. Ти ли беше? Тара! God mode, бе, човек! Не съм те убил, бе. Има по survival. Искам да си взема пак бронята. Че... Не исках сега. Има. Едно благодаря ни каза. Какво? Едно благодаря ни каза. Много благодаря, чакай да се взема една кирка. Я изкирка. Какво правиш там, бе? Къде сте спортна? Само да направя нещо. Какво правиш така, бе? Нагъмнула ли се? Да. Мод. Нямаш год мод. И тогава как така не мога да фрасна? Що ми? Лаги, бе! Не е честно, то винаги ми лаги ти като са... Ти год ли имаш, бе? Не. Пак си ги спа. Ай стига, аз тук ще стоя в хумото. Ей, стига. Аз си делитнах инвенторито. Ай, тъй хора, той беше клипа за днес. Радвам се, че ако искате, ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре. Ако искате да ме следите, се абонирайте за канала ми. И това беше от мен, VerzeBG и от Фариас Дестрар 108. До скоро!